Здраво! Здраво. Значи овде до мене е Фики или Фикрат Стораров, така? Фикрат ти е правилното име, меѓутоа надимак ти е Фики сега. Фики ми е, да. Професионално. Да. Професионално. Пръв път дойдеш в Струмица? Да. Много ми харесва тук, всички сте много добри хора. Добре посрещнахте така мене, дай Боже да мине добре участието, концерта. Пръв път ки наставаш и овде баш во кафе бар Селект. Да, точно така, за първ път съм тук и един мой идол, би казал, в музиката, Тоше Проевски, и съм много развълнуван, че съм тук в Македония. Имаш някой сличен стил, а? Не знам сега, може да се каже. Ки изпееш нещо Тоше Проевски? Ще изпея, да, специално за всички. Koja neće nje da rani gde, pa se srce pita moje, ne smije živeti kako nije, kako Да кажем дека тој доаѓа од Шумен и е роден 95-та, како што знам, и е син на познатиот бугарски пеец Тони Сторар. Колку ти помогна твојот татко еве во твојата кариера? Дали тој е човекот кој што еве одговорен за тоа што веќе ти се занимаваше со музика, со пеење? Разбира се, че ми помогна, защото той е много известен изпълнител в България и много доказано име и благодарение на неговата помощ и на моята воля и обичта ми към музиката. Първата песна беше дует со него, така? Да, точно така. Много добре ни възприеха с тази песен, първата, която направихме. Оттам ми тръгнаха нещата. Слава Богу, всичко да сега върви. Тој супер. има кажено дека тоа што те замислило, тоа му се остварила желбата дека го правиш тоа токму што тој сакал да го прави, да се занимаваш со музика, со пеење. Така, имаш брат нешто? Така е, да, по-малък брат имам на 12. Сега се гордеят повеќе со теб. 12 години той свири на китара и той е музикант, музичар. Меѓутоа не пее толку добро како тебе, така? Ами още е малък, може да пее за по-натам, ама сега още ще влиза в пубертета и гласа му ще се променя, ще се монтира, но още не се знае. Видов дека си бил во Лондон, што всушност таму некош нешто опера, не знам што. Да, аз съм учил поп и джаз пеене. Завърших музикалното училище с поп и джаз пеене и преди да завърша училището там имаше Олимпиада в Лондон 2012 година и там имаше един хор от интернационал от всички страни, бяха събрали най-добрите гласове и диригент Ричард Фростик от Англия, преподавател в Кралската академия там, дойде да ни прослуша нас и избра 5 човека от България и аз бях един от между тях. И много се радвам за това постижение. Това е големо изкуство за теб. Разбира се, това ще го запомня за цял живот, защото това ми научи много от там, така? Първата стъпка там и всички бяха професионални музиканти. Там съм научил много хубави работи, много хубави хора видях там, много добри, беше супер. Беше и на X-Factor в България. Дали това беше първият момент, кога Ева се появи така явно на сцена? Това беше най-голямата грешка, защото... Не успя да влезеш в финалето? Аз не успях, защото се отказах от това. Сам се отказах. Даже той няма записи как са гласували или нещо такова, защото... Мислиш дека е наместено? Дека има нещо? Има, и разбира се, че във всяко реалити предаване има такива наместени работи. Такова на Балкан. Да, всичко е наместено по сценарий. И аз само отказах там, защото бяха поступили така лошо с мене и това, че аз, например, се казвам Фикрет и ми дадоха една песен, която... Тие ти отлучия коя песна да я пееш? Да, те ми казаха, а пак аз не знаех тая песен и не исках да я пея, като не я знам. В смисъл такъв, те ми я дадоха за 2 часа да я науча, аз нямаше как да я науча за 2 часа и платих неустойка там, че се отказвам от всичко това и бях много разочарован наистина от хората там. Бях така малко в депресия, обаче... Сега не си добър си, сега си свеж, сега виждат тези от X Factor, които са даже и журито и всички
Мисля, си че трябва извинил. да ми се възхищават за това, че съм постигнал това нещо, което слава на Бога. Не съм се отказал, съм продължил напред, защото има много таланти в България, които също така ги разочароват. Да, настрани ги. Има много Ги таланти. правят маргинални, zato що най-вероятно няма кой да им даде рака, някой Точно да им така, да. помогне. Има... То е всекъде, и тук е така, Така, и да. в останалите земи. На Балканите е така, за съжаление, като човек има талант, много не го подкрепят така. Гледат нещо друго, дали имаш в джебот, а? Така ли? Моля? В джебот дали имаш доволно, за да бидеш... Точно така, да. Така? Това е така, да. Вежбаш, а? Тренирам. Бързо, пред некое време почва или цял живот го правиш това? Ами, тренирам от 12 годишен, от много малък тренирам и съм се забавил на времето, гледахме Кеча, Скалата и тия другите деца там и си казах, като порасна, като стана голем, аз ще стана така като тех. Голем си, гледав на спото, доста си голем. Тренирам здраво, диета, режим, това е начин на хранене. Съветвам всички млади хора да тренират, да изглеждат добре. Да тренират, ама и да не изветреят. С користени на креатини, така. Да, да не Разни- прекаляват с тези работи, защото наистина... Жени има. Има сега жени. Жени. Повече от по-рано. По-рано имаше по-малко, сега кога си по-зад известен, Да, сега е нормално. по-друго, а? Нормално е. Сега... Имаш девойка някой или... Не, нямам. За Ма не съжаление. ти трябва сега, имаш време, трябва да поминеш повече, Да, така ли? трябва да гледам Да- повече към Да музиката. бъдеш по-изкусен, Да. за тази ще трябва да дойде. Абсолютно, да. Имаш може няколко песни само, нямаш още албум, Още нямам албум, но тази година съм се си обещал. вадиш песна, спот. Точно така. Живот и здраве, 2 месеца максимум искам да имам албум. За бързо ке биде това. Слава Богу. Ова година, Да, 1 година стана, откакто съм в Пайнер. ова година очекваш да Тази направиш. година, да. Ке биде за начало от 2015. Под прилика някъде на краят или някъде летото? Преди лятото даже. О, ти 2 бързаш, се месеца. бързаш. Бързам, Се няма време. Татко ти да те, айде, татко ти да не е виновен. Не, той Той ми двига, не оставя се на мен бърза, не нещата, аз да преценя ли как да ги направя, защото на времето никой не му е казал на него как да направи. И е стигнал до това ниво и затова повечето оставя на мен да си преценя аз сам каква песен да направя и кога да я пусна, за да може да постигна резултати. И аз ти благодарим, те посаквам да имаш хубав настъп, нормално, да я дадеш твоята позитивна енергия живи и на здрави, струмичени тук и на целият македонците. македонски народ и всички хора по Балканите, да се обичаме, да не завиждаме и им пожелавам много весела година на всичките. 2015. Ти благодарам. И аз ви благодаря много. Кажи ми като мъж на мъж, къде сгреших с нея? Майстра. Айде сега! Кажи ми като мъж на мъж, къде сгреших с нея? Защо си тръгна изведнъж? Защо да живея? Ще кажа като мъж на мъж и да боли ще мине. Не се дръж, не съпробивай се ме. Остави ме, нека се напия и ще се убия. Нека пием двамата тогава, но да станеш как да слушам. Остави ме, нищо не разбираш, как боли отдолу ще умира. Бога е посреща и отдава, като гледа моя си гласа. Здравейте, аз съм Фики Стораро и се гледаме в бар Селект. Ти горе-долу, я те целуя, като ти върне със света.